се отдадох по-бързо, отколкото на всеки друг мъж. Кълна ти се. Защото когато ме видя на крачи кръв, ти ме хвана за ръката. Защото плах. Защото си единственото създание, което ме съжали. Ще ти разкажа царната причина. Някога имах едно кученце, което ме гледаше много тъжно, когато качах. Това е единственото състояние, което съм обичала. Когато умря, плаках повече при смъртта на собствената си майка. Вярно, че тя ме е била в продължение на 12 години. После, ти беше единственият човек, преди когото веднага разбрах, че мога да говоря и мисля свободно. Всички, които ни заобикалят, нас, момичетата като мен, с интерес тегнат най-незабавителните ни думи и вадят заключения от най-незначителните ни действия. Ние нямаме приятели. Имаме егоистични любовници, които пилеят богатството си, както казват те самите, не за нас, а за собствената си суетност. За тези хора трябва да сме радостни, когато те са весели, да сме здрави, когато искат да вечерят, или просто скептични като тях. Не ни е позволено да имаме сърца, от страх да не загубим кредите си и да ни освиркат. Ние вече не си принадлежим. Ние не сме същества, а вещи. Тогава те срещнах теб, млад, пламенен, щастлив. И се опитах да направя от теб мъжът, когато зовях след шумната си самота. Това, което ми хареса в теб, беше не мъжът какъвто беше, действително, а мъжът какъвто трябваше да бъдеш. Но ти не приемаш тази роля, отхвърляш като недостойно. Ти си груб любовник, да прави като другите. Плати ми и повече да